И здравейте отново, хора, аз съм NoxyBG и тук с мене е някакво момиченце и TheProdsBG. Днес ще играем... Тук има някакво момиченце и днес ще играем Hypixel в света Hypixel. Ти на Build Battle ли си? Трябва да изстрелят на Бога. Ти на Build Battle ли си? Имам. Ти на Build Battle ли си? На Build Battle ще я ги гледам. Не. Чакай, спри за малко клипа, моля те. Добре. И хора, върнахме се и ще играем на Simon Says. Поне Чакай аз. малко се. Чакай малко. Да Добре. вляза малко. Да вляза в сървъра. 8 секунди преди да започне играта. Добре. Защото че не ме позволява да снимам. Може би, защото ти е паднала паметта. Ужас. Заради тъпата ми памет ли? Аз си... Добре. Ежби човек. Не знам тук какво трябва да се прави, но... О, супер! Спечелих една точка. Мисля. Place blocks. Всичките ли? О, don't place... Какво? Какво трябва да се прави тук? You want the mini game? Yay! Lava floor! Сега едно приложение, като той за сега ще го инсталирам. Ужас! Лава! Паднах. Стак 3 блокс. Как така? Чакай малко сега, ти си трамвай, нали? Under the blocks. Да. Ужас, under the blocks. Ужас, не знам какво е това. Ужас. Защо всички са в мене? Ето Simon Says. Don't move. Чакай, сега влизам в таймс. Ето го. Don't stand near the gold blocks. Чакай малко сега. Какво нещо? След 15 секунди аз почвам. Аз почти свършвам, мисля. Don't jump. Той я джампна, той я губи. Йей! Не знам. You didn't win, but you had... Йей, имам 5 точки. Какви са тия работи? Аз ще play на again. Йей! 4 от 5, 6 от 10, 7 от 10. Десет секунди, докато започне играта. Супер, вече знам как се игра тази игра, така. 4 секунди, 3 секунди, 2 секунди, 1 секунда, почваме. Как се прави това? Solve. 7 по 4, 20. Ти open your inventory. Yes. Не. Добре. Yes. Stand on the gold blocks. Stand on the carol in your inventory. Fuck. Така. Claim is... Don't get... Fly to the moon. Evolution. Къде си, Moon? Добре, това е много гадно тук. Don't stand near the gold blocks. Хайде бе. Това. Не, загубих играта.
Stand, hold on. Stand on the color you in your... Не бе. Така. Чакай малко. Как така то няма? Аз нямах никакъв цвят в инвентарито. Don't drop the TNT, open your inventory. You win the minigame. The Weird Santa Play. Добре, тая игра вече не я разбирам. Sleep, scan, play. Чакай малко, не ми си игра на Simon Says. Добре де. Ще играя нещо друго, което също не съм играла. Това... Чакай, при теб нощ ли е? Не. Чакай малко, че ме пули от сървъра. Вау. Не, лава флор. Лава флор. Мен също, чакай да видя къде да играя. Build Battle има, Skywars, Simon Says. Аз взех 3 точки. Брал пи. Трамвай само се стат. Какво? Не знам. Брал. Не искам пак да играя. Не искам пак да играя на Simon Ти ако Says. искаш от Simon Says. Искам да играем заедно някъде. Добре, връзката пак прекъсна. Той пак задържа. Не искам да играя повече. Но не знам пък откъде да излезна. И така, хора, ще изчакам докато той се усети. Това е много грозен. Не. Добре, изглежда ще изиграем. Добре, но... Все още снимам. И може да... Извинявай. Добре. Ще започнем с малко Build Battle. Добре. Добре, аз искам да излезна от Simon Says. Аз котиках. Добре, да ма... Пиксела много готин. Искам да излезна от Simon Says. Дори не разбрах 3, какво 2, трябва. 1, хайде да играем. Type Train. Чакай малко сега, ще направя един влак. Добре, ама искам да излезна. Защо? Не ми се играе на Simon Says. На Skywars ли? Не, на Simon Says. Добре. Не знам как да излезна. Това какво е това? Добре. Добре, някой малко нещо да строи. Всичко е магнато. Вау! Дисконектаха на сървъра. Добре, ама... Как остава тук, бе? Мисля, че е някакъв влак. Кое? Аз няма да мога да играя сега. Защото... Аз не мога да снимам, така че... Затова в момента не снимам да си играя просто така. На Skywars ли играеш? Не, на Build Battle. Добре, ама на мен не ми излизат тия, където... в които мога да влезна. Добре. Връщам се и сега. Да. Хора, върнах се. Една приятелка звънеше. Но ще й кажа. Аз сега ще й пиша, че снимам.
и ще се върна. Добре, хора, писах и, но изглежда това ще е края на епизода. Защото не знам къде влизам. Но мисля, че беше тук. Мале, как ми се снима и на мен. Така. Изглежда това ще е края на клипа. Благодаря, че гледахте. Абонирайте се за мен. Харесайте моите клипове. Коментирайте ги. Абонирайте се за мен, за RoxyBG и за TheProdsBG. И ще се видим следващия път. Чао!